архитектурна класика, знания за всички, неизвестни архиви и културни контексти. Ръководител на проекта е доцент Елка Трайкова. Координатори от Литературния музей Катя Дограхова и от Столична библиотека Юлия Цинцева. Координатори е госпожа Пенка Ватова също. Така че да дадем думата на ръководителя на проекта госпожа Трайкова да представи проекта. Уважаеми дами и господа, благодаря ви за интереса, който проявявате към нашия проект. Радвам се, че този научен проект, финансиран от програма BG08, е насочен за опазване на културно-историческото наследство, събра три национално представителни институции. Националния литературен музей, Столична библиотека, Института за литература към Българска академия на науките. И трите институции имаме една мисия, която в продължение на години, въпреки трудното време, в което живеем, време, което понякога е лишено от духовност, ние се опитваме да отстояваме и да реализираме. Това е да опазиме културната памет. Тази културна памет, с която много често се гордееме, наистина е оставена понякога да се разпада в музеи, хранилища или остава съвсем непозната в нейния автентичен вид за широката публика. Това е смисъла и целта на този научен проект. Макар и не за всичко, макар и не за всички български писатели, за които се пазят наистина много интересни документи, архиви, спомени, вещи, ние искахме в рамките на малкото време, в което ще бъде изпълняван този проект, той е само 11 месеца, началото му беше в края на май 2015 година, а трябва да се завърши до 30 април следващата година. В рамките на това време ние ще се опитаме да представим част от огромното архивно богатство, което се опазва през десетилетията при нас в трите институции. Защо искаме да направим това? Първо, защото тези архиви наистина са подложени на един физически разпад, въпреки усилията, които полагаме да бъдат съхранявани, така както изискват закон и определените норми за това. Но има и нещо по-важно. Ние бихме искали те да имат, да стигнат и да станат достъпни до една широка аудитория. И посланието на този проект е именно това, както и на дарителите в фонда, известен като Норвежки фонд. Това са държавите Норвегия и Лихтенщайн. Културно-историческото наследство не само да бъде съхранено, но то да бъде достъпно. Достъпно до всички, да бъде свободно достъпно. Ние ще се опитаме не просто да направим едни обикновени, класически дигитални копии. Ще се опитаме всичко това да го организираме в модерен, мултимедиен продукт, така че всеки, който се интересува, възможно най-бързо и лесно да намери това, което му е нужно и в същото време това да бъде част от представата ни за миналото, за историята, културната история, но по един модерен и атрактивен начин. Имаме идеи за това, как ще изглежда нашият сайт. Разбира се, тази изненада ще оставим за по-късно и за нашите следващи срещи към края на проекта. Друга е цел, много важна за нас, особено в Литературния институт е, разбира се, тъй като ние непрекъснато организираме културни мероприятия, научни конференции, изложби с колегите от двете институции, е това да стигне до младите хора, това богатство, тази информация да стигне до младите хора. Знаеме, че нашите деца четат по-малко или това, което четат, предпочитат да го намерят някъде в виртуалното пространство. Затова ние искаме с една интересна информация, с интересни разкази за тези архиви, за тези личности, за техният живот, за техните дни, за техните любови, за техните омрази, историята на техните творби, да им покажем по един по-различен от този, който е класически представен в учебниците начин. Искаме да им разкажем историята на българската литература или поне за тези автори, за тези големи имена в българската литература, като приказка.
да илюстрираме с документи, с факти, събития, с предмети. Знаете, че част от проекта е дигитализиране на ценни вещи от къщите музеи на българските писатели, да им разкажем за тях, да накараме българските писатели да им бъдат по-интересни, да им бъдат по-близки и с това да провокираме интереса и към българската литература. Да ги накараме не просто на книга да осмислят нашето културно наследство, а някак си да го преживеят, визуално. Знаем, че за 21 век това е много важно. И ако успеем да постигнем това, смятам, че ние ще изпълним своята мисия. Да покажем как бихме могли и как би могла да стане по-достъпна и по-интересна българската литература днес. Разбира се, това е само началото. Нямаме претенцията, нямаме, разбира се, възможността да направим целият корпус за цялата над 100 годишна история на новата българска литература, подобен проект или подобно мултимедийно представяне на архиви, документи и творби, но се надяваме, че с този проект наистина ще поставим едно добро, едно ползотворно начало, което ще достигне до един широк кръг от хора, които биха искали да се докоснат до това, уверявам ви, безценно богатство. Хубавото е, че работейки вече по този проект, ние и с госпожа Циезова, госпожа Зографова, установяваме какви богатства крият всъщност нашите хранилища. Не, че не сме ги знаели, но разбира се, не всеки ден се докосваме до тях. И сега разбираме колко много неща има, които бихме могли да покажем, и не само за нас, като една по-затворена и тясна професионална общност, а за всички. Аз се радвам, че към този проект има наистина медиен интерес и той е естествен, той не е провокиран, той не е насилван от нас. Може би наистина е дошло времето, в което всички ние искаме да видим себе си като хора, наследници на една голяма духовна култура и това да не бъде убито само с празнични думи, около определени поводи, а това да бъде наистина част от нашето ежедневие. Сега ми позволете да дам думата и на госпожа Катя Зографова, директор на Националния литературен музей, която ще ни разкаже малко повече за архивите и за съкровищата на къщите музеи в рамките на Националния. Се радвам, че осъществяваме този страхотен проект с нашите дългогодишни партньори и много добри колеги. Института по литература, Камбан и Столичната библиотека. Доцент Елка Вредкова изчерпа значимостта и целите на проекта, но искам да добавя в началото един още, според мен, доста важен аспект на неговата реализация. Това е, че благодарение на този проект, който е в най-хубавия, в най-красивия смисъл на думата демократичен, защото библиотеките и музеите имат работно време, имат режим на ползване на своите притежания, което е една някога доста бавна процедура, а струва и пари. Сега, по всяко време на деня и на нощта, всички ползватели ще могат да намерят този интересен за тях архив, който ги интересува. Но това, което е добро именно като партньорска практика в случая, е, че може би не случайно в нашата реклама папка, явно площадите в Цалов и Христос Мирнански са един до друг и неотори. В Института по литература и в Националния литературен музей се пазят по-отделно части от архивите на тези двама класически български поети. Така че, благодарение на проекта за дигитализация, тези два архива ще бъдат, така да се каже, оцелостени, ще бъдат единен корпус и ще се види цялото богатство на
на притежанията. Защото, когато говоря за Вацлав, аз съм пристрастна, тъй като 7 години бях уредник на този музей, преди да стана директор на Националния литературен музей. В Института по литература се пазят 8 бележници и тетрадки на Огнярова интелигента, а при нас са 16, т.е. двойно повече. Сега, когато потърсим по-неизвестните аспекти на творчеството на Никола Вапцаров, ние ще можем да сравним всички варианти, защото той е пренасил от бележник в бележник своите произведения, усъвършенствайки, и така ще можем именно като литературоведи, като литературни историци, да открием нещо ново и по-различно за този толкова изследван хрестоматиен автор. Същото важи и за Смирненски. Когато говорим за това какво може да предложи Национална литературен музей, разбира се, в проекта ще бъдат обхванати само много малка част от нашите наистина безценни, огромни притежания. Само в къщата музей на Петко и Пенчо Славейкови има 80 000 ръкописни листа, т.е. дигитални архивни единици, които ще влезат в проекта. Иначе ние притежаваме, стопанисваме 8 къщи и музеи на български писатели, класици, 6 в София и 3 и 2 пощавите в страната. Това са, разбира се, първият и най-обичан литературен музей на България, музея на Иван Вазов. Заповядайте след обед в 2 часа. Има тържествена церемония по откриването на този музей след неговия ремонт на фасадата. Отделна тема е какво притежава Вазовия музей в София. Това наистина е нещо много вълнуващо и неизчерпаемо. Другите литературни музеи в столицата, това са музеят къща-музей Петко и Пенчо Славейкови, музея на Яворов, който е държавен музей в частна собственост, но никога не е бил затварен за посетители и притежава също и изумителни богатства, когато говорим за вещите. Те са най-интересни в някакъв смисъл на публиката. Там е револверът, с който се застрелва Яворов, също и този, с който свършва живота си Лора. Там е нейната венчална рокля, с която тя после се самоубива. Въобще много драматични, много трагични реликви има в този последен дом на Яворов и Лора. Едни са в постоянната експозиция, други са в фондохранилището и ще подберем именно от фондохранилището не само на този музей, но на всички останали знакови реликви, които са по-малко известни, но и не са намерили място в постоянните експозиции, но са с хоризонт на едни неочаквани изследователски проникновения. Никола Вапцаров, Христо Смирненски и в недалеч от София, в село Байлово, това е къщата музей на Елин Пелин. Единствено музея на Емилиан Станев по разбираеми причини и архивите на този класик няма да участват в проекта. Затова пък архивите на 3 други класически автори, които нямат къщи музеи, но техните архиви се съхраняват в нашия фонд, за който също малко се знае. Това е на мястото, където е била къщата на Стилян Челингиров. И там сега е неговия мемориален кабинет, който има огромна старопечатна колекция и въобще той е бил един невероятен колекционер на много ценни книги. Но сред нашите фондообразователи, както ние ги наричаме с този музеен термин, са архивите на Елисавета Багряна, които влизат в проекта за дигитализация, на Николай Лилиев, който има 130 годишнина тази година, така че ето един добър повод да бъде прочетен отново и представен по един различен и популярен и отворен за всички начин този архив. И архива на любимата ни писателка Фани Попова-Мутафова. Когато говорим за ценни вещи, с това ще завърша. Много по-лесно е да се изследват наличните, завършени ръкописи на писателите.
огромното богатство, да речем, от дневници, тетрадки на дядо Петко Славейков, които стоят в музея и сега за първи път ще бъдат дигитализирани и проучени. Ръкописа на Кървава песен, нали, е хваната глава на Пенчо Славейков. Но, когато говорим за писатели, които са били забранени от политическия режим, репресирани, каквато е Фани Попол Мутафов и нейният съпруг Чавдар Мутафов, много по-интересно и новите изследователите ще бъде да се види това, което е останало в архива и като завършени произведения от нейните зрели години преди 9 септември 1944 година и едни трескави, малки, дългогодишни наброски, записки, бележчици, върху нейния незавършен, за съжаление, за огромно национално, бих казала, съжаление, роман, който се е наричал Великата река. Има план на този огромен проект, значим епически проект, който е трябвало да бъде един разказ, национален разказ, национален епос от времето на траките до наши дни. И за съжаление, тази жена, която след двата си ареста, след репресиите, които е преживяла с блокирано перо, така и не успява да завърши този ръкопис, върху който е работил до самата си смърт. И това е също интересно и ново за изследователите да се види как архива разказва за не случилия се епос на българите през съдбата и така трагичните, героичните усилия на Фани Попова Мутафова в най-тежки период на живота си да направи нещо голямо, каквито са известните произведения за асеновци, тетралогията за асеновци. Така че, наистина, този проект дава огромни възможности за това в неизчерпаемите трезори на Националния литературен музей, сред съкровищата от архиви и вещи и снимки, които ние притежаваме, да намерим, да подберем, да създадем разказ за неизвестното или да поставим известното и хрестоматеното в едни неочаквани, нови и благодатни културно-исторически контексти. Да, да благодарим на госпожа Зографова. И сега искам да дам думата на директорката на Столична библиотека, госпожа Юлия Цинзова, да разкаже с какво точно Столична библиотека ще допринесе за развитието на проекта. Здравейте! Столична библиотека има вече около милион. Целен фонд. Голяма част от него са колекции, редки и ценни издания, включително и на българските автори, включително и личната библиотека на Константин Стоилов. Един от най-изследваните фондове при нас е архива на детската книга и детския периодичен печат, който почти в пълнота се намира в Столична библиотека. Затова и ние решихме да участваме в този проект точно с тази част от нашия фонд с архива на детския периодичен печат. Оказва се, че имаме около 113 заглавия. Издирваме в други библиотеки и имаме подкрепа на други библиотеки, в които бихме могли да намерим допълнително периодични издания детски. Оказаха се изключително интересен източник на първи публикации на авторите, които са включени в проекта, както и материали за тях. Освен това ще участваме и с юбилейни листове, посветени на класиците, включени в този проект. И на нас се падна, а всъщност ние участваме с огромен интерес към най-трудната част от проекта, според мен, е ромската култура на 20 век. За Столична библиотека това не е просто нещо атрактивно и нещо, което е задължително, защото то е задължително по проект, трябва да кажем. 10% от средствата, от бюджета са предназначени точно за тази част от проекта. Тя, разбира се, е изключително трудна, но също много голямо предизвикателство и много интересно. Първо, в фонда на библиотеката ние приоткриваме, откриваме книги на ромски език,
28 до сега мисля, че сме открили, но продължаваме да издирваме много интересни книги. Освен това имаме книги на паралелни ромски, български, даже и на английски език. Имаме много книги или почти всички книги по депозит, получавани на ромски автори. Имаме вече съгласието на много от тях да бъдат включени в проекта. С другите ще преговаряме сигурно за авторски права. Знаете, че там има проблем. Освен това, ще се опитаме да включим културни артефакти от живота на ромите, поне в София, доколкото можем. Работим с читалищата, където има, които работят с ромския етнос и събираме материали от конкурси. Надяваме се те да бъдат много интересни. Най-важното, ние наистина имаме страшно много книги за деца на ромски език и затова за нас е изключително важно да сканираме, да дигитализираме и да участваме с този архив, не само в този проект. Ние имаме амбицията да направим така, че ако районите, поне в София, в които има ромско население, вече сме говорили с някои от кметовете на районите, да подарим от тези книги. Освен това, можем да работим с тях там. Имаме идеи да откриваме и пунктове. Така че това да не остане само част от този проект. И най-важното, имаме мобилна станция по проекта с скенер и компютър за обработка. Имаме да обучим трима ромски младежи, която ще продължи да работи за устойчивото развитие на проекта. Ние сме избрали читалище Свети Свети Кирил и Методий в Красна Поляна, защото там наистина имат богата дейност, обща, партньорска с ромските общности в района. Това е най-общо нашето участие в този проект. Разбира се, забравих най-важното. Тъй като Столична библиотека е един от малкото културни институти в София, а и не само в София, включително и тук ние имаме само Центъра за дигитализация, всъщност портала ще бъде базиран на нашия сървър. Ние смятаме да включим този фонд в нашия общ фонд, дигитализиран. Ние имаме вече регионалния периодичен печат заедно с 4 библиотеки регионални до 44-та година дигитализиран, това е на сайта. Имаме и други дигитализирани фондове и имаме мощна програма, наистина мащабна за дигитализация, тъй като имаме късмета, освен по този проект, тази година да сме включени един още по-голям проект на трите културни института, ако вече сте информирани, сигурно сте информирани, на Столична община, галерията градската, музея на София и Столична библиотека. Там имаме техника за над или около 400 000 евро, което означава, че ще имаме мощна инфраструктура за дигитализация на културното наследство на Столична библиотека и на София. Благодаря. Да, благодарим на госпожа Цинзова. Ами ако някой няма какво да допълни, колеги, имате думата за въпроси. Как ще се казва портала и още рано да издадете? Здравейте, извинявайте, госпожо Ладо, само искам да помоля журналистите да се представят. От БТА аз съм Десимира Митова. Да, благодаря. Най-вероятно портала няма да избяга от името на проекта Българската литературна класика, знания за всички, тъй като целта, крайната и не толкова далечна във времето, е да предложим форма на знание за широк кръг потребители от малките, от учащите се още в училище до широки среди, които нямат пряк професионален или образователен досег с литературното наследство, но ще получат, ще имат възможност да се докоснат един продукт,
който ще провокира техния интерес към наследството на 13-те класици на българската литература, които са фокус, не са нашия проект. Така че няма причини. За сега още този въпрос не е дискутиран, но няма никакви причини портала да не се казва българската литература на класика, знания за всички. Да, благодарим на госпожа Ватова. Да, колеги, заповядайте, представете се, моля. Не, Хана Влахова се казва. Интересно е дали мобилната станция ще събира и устно културно наследство. Ще отговоря аз, първо благодаря на Дневник. Там вече има публикации. На мен даже много ми харесват заглавието, повече отколкото нашето, но това е различно. И отзиви има доста изключителен интерес наистина. Да, да, и устно наследство. Всичко, каквото можем да съберем от живата култура. Разбира се, разчитаме изключително много на самите ромски общности и на читалищата и училищата там, където има. В тесен контакт сме, изработваме цялостна програма за допълнителни. Всичко, каквото можем, и снимки, и артефакти, някакви, които са специално и само ромски, защото, между другото, едни от въпросите там бяха специално към ромската култура, има ли я, няма ли я, и знаете, че има към нея такова пренебрежително отношение. Аз мисля, че и с този проект, ако успеем наистина да съберем всичко и публикувано, и не публикувано, и ако го представим по възможно най-добрия начин, ще покажем, че там наистина има традиции и те могат да се развиват. Да, благодаря на госпожа Цинцова. Заповядайте, колеги. Бих искала само да добавя, че към съвременната ромска култура ние ще добавим и дигитализиране на ромските периодични издания от освобождението до сега. Това също е един много сериозен корпус от материали, абсолютно непознат, който се съхранява в различни библиотечни хранилища, но той също е интересен факт от нашата културна история. Бих искала и да допълня, наистина портала на проекта ще бъде съпъстван от такива интересни разкази, какъвто пред вас представи госпожа Азографова за всеки един от българските писатели, но аз много бих желала големите цели наши на професионалната общност. Надявам се, чрез този проект, с ваша помощ, да предизвикаме и онзи обществен интерес, който така се появява периодично в обществото, да спасиме къщата на Явров. Защото госпожа Зографова каза, всички ние, които по-добре познаваме и работим с литературната история, знаеме какво се крие в този дом. Но всички ние, минавайки по улица Раковски, виждаме в какво състояние той. Да, той никога не е бил затварен, но въпросът дали е достъпен, този дом се руши пред очите ни. И мисля, че поколенията след нас не биха ни простили, ако ние допуснем това да се случи днес, сега. И моето огромно желание като представител и на институцията, Институт за литература, и като част от този проект е, нека да накараме държавата, обществото да поемем този ангажимент и да спасиме дома на Явор. Длъжни сме да го направим заради себе си и заради нашите деца. Всъщност искам да попитам, част от този портал ще е достъпен и на английски. И понеже стана дума с хранението на къщите на музеи, какво е всъщност момента на положението с късновеков източен немски? Много по-различно от това на Явров. Искам да допълня доцент Райков с това, че именно един колега от Института по литература, който е много добър изследовател и европеец и добър поет, Пламен Антов, миналата седмица изпрати едно открито писмо до мен като директор на Националния литературен музей, до Вестна култура, до Нов български университет. И той казва в това послание нещо много силно, че ако допуснем къщата на Явров да се разруши, някой ден потомците ще ни обвиняват със същия гняв, с който ние сега говорим за тези, които допуснаха да бъде срината Сладкарница цар-освободител. Много е точно.
За Смирненски радвам се, че ме питате, защото миналата година успяхме, благодарение на едни спасителни средства от Министерство на културата, 33 000 лева, да направим, да изцяло да подменим покривната конструкция на музея, което е изключително важно, тъй като знаете, че една къща започва да се руши под покрива. Друго, което се случи, това беше, че спечелихме само ние с проект за културно наследство сред много голяма конкуренция от около 60 проекта. В дарителската програма на Мото Фое, нашия проект се нарича Градината на символизма. В момента започваме реализацията на тази градина на символизма. Така че там са направени много важни стъпки за спасяването на един музей, който 10 години беше затворен за посетители, тъй като просто беше опасен. Но, за да се продължи, трябва да се изготви техническа експертиза, архитектурен проект. Ние имаме план сметката и сега сме в процес на търсене на тези 16 000 лева, които са важни, за да може след това да се стъпи на архитектурния проект и да се кандидатства по някоя подобна програма, каквато е тази, в която в момента ние представяме. Нали, норвежките, въобще тези програми, които гарантират едни по-големи средства, тъй като това е един доста голям обект, който има огромен потенциал, защото е недалеч от центъра на София, в квартал Възраждане. Аз имам идеен проект за това той да се превърне в културен и фестивален център. Абсолютно реалистично е това като визия за бъдещето на този музей, но въпрос е именно да се намерят в бедната ни държава и сред толкова малките средства за култура и желаните, необходимите средства за този музей. Всички вие като журналисти знаете, че има една петиция, която беше написана от Борислав Цеков от НДСВ, с едно така категорично заявление, че това не е политическа акция и някакъв политически пиар. Сетне в интернет пространството, мисля, че са вече над около 3000, над 2000 всеки случай подкрепи за тази петиция. Това, което беше важно, защото периодически в годините възникват такива инициативи, те, за съжаление, не водят до нищо конкретно, като практически резултат. Но благодарение на този активен граждански, така да се каже, почин, при мен в музея дойде една от праплеменниците на Смирненски, която се казва Надежда Измирлива. Веднага ще забележите, че тя носи името на сестрата на Смирненски. И буквално вчера се събрахме няколко човека, които ще инициираме на 14 септември, датата, която сме си намислили, да бъде преди началото на учебната година. Ще създадем един инициативен комитет за спасяването на къщата музея, в който ще има много видни личности, директорите на училища Смирненски, в банки и от цялата страна. Ще има, разбира се, и хора с пари, бизнесмени. Така че проектираме създаването на неправителствена организация. Така че, ето, виждате, ще се опитаме с собствени сили, с културно отговорните бизнесмени, доколкото са останали в България, да направим и това събиране на необходимите средства, за да не отлагаме, да не протакаме във времето, да не се получава с Смирненски, който вече е държавна собственост, т.е. на Министерството на културата, да не се повтаря този зловреден казус, който ни така причини последния частен собственик на къщата музей Яворов, масонската ложа на старите и приети зидари в България, които обжалваха заповедта на госпожа Фандъкова и решенията на комисията, междуведомствената, за спешно укрепителни работи в този музей и, за съжаление, спечелиха делото.
сега обжалват и глобата, която е наложена от Столична община в размер доста солен на 100 000 лева. И всичките тези съдебни дела, процедури, обжалвания, нали, които отсрочват във времето необходимото спасително действие за къщата музей, което трябваше да е приключило до края на 2013 по заповедта на госпожа Фандъкова, а още изобщо нищо не е започнало. И според мен се търсят едни перфидни мотиви за отлагане, за протакане, за шикалкаване, както сполучливо се изрази архитект Калинов от Столична община. И вече търпението ни е напълно изчерпано. От 2009 са собственици и последните, нали, масоните. Вижте колко време е минало. От 2013 до 2015 чакаме да започнат ремонтните работи, които според закона за културното наследство от 2009 година няма значение собственика дали е частен или държавен, той просто трябва да стопанисва имота. Ако не, започват едни други тежки процедури. Та, ето с къщата на музей Смирненски, уверявам ви, аз имам големи планове и те не са утопични за този музей. Няма да се случи това, което за съжаление ние преживяваме като един ужасяващ казус с къщата музей на великия български трагичен поет и световен Пейо Ялов. Ще има част от портала, ще има план да има част на друг език. Ще има ли? Това няма да бъде на друг език, ще бъде само на български. Проектът е ориентиран към широка българска потребителска среда. Има широко културно-образователни задачи, които са фокусирани в нашата страна, в нашата публика. Стремежът, само искам да допълня и използвам повече от зададения ви въпрос, че ако това се провиза на достатък, че няма да малко езична версия, макар и редуцирана, ще има пък други достоинства, като всичко това, което ние ще създадем вследствие на дигитализацията на над 200 000 кадъра, би ги нарекла, или дигитални архивни единици, за да се отгранича от понятието архивна единица, която се използва в музея, в архива. Някъде е около 206 000 документи и предмети, като документите са от най-различен порядък. Описи, писма, картички, различен тип документен архив. Та, всичко това ще бъде организирано в един интегрален културно-образователен продукт, който ще включва освен сайта и виртуални изложби, филми, които ще представят, ще могат да се използват в културно и не само културно-образователни, и в учебно-образователния процес за целите на постигане на повече знания върху българската класика, а също така и две помагала за освояване в училище, в учебен процес, при обучение на там, където има преобладаващо ромско население, в тези училища за обучение по базисни, за предаване на базисни знания върху литературната класика, тези две помагала ще бъдат билингвални, те ще бъдат на ромски език. Ще бъдат създадени естествено от нашите колеги, трансформатори от Института за литература, но ще бъдат преведени на ромски език и ще предложат едно базисно, минимално, но достатъчно знание за тази част от българската култура. И това е. Така смятаме, че ще отговорим на тези цели, които си поставя програмата БГ8, финансирана от Европейското академично пространство. Да, благодаря, госпожо Батова. Марин Бутаков, Вестник култура, виждам, че иска. Не само Вестник култура и Софийския университет. Въпросът ми е свързан именно с това, дали ще има възможност нашите студенти, било филолози, било журналисти, профил култура, да стажуват безвъзмездно в рамките на съществяването на проекта. Мисля, че ще бъде изключително полезно
и за тях, надявам се и за вас. Може ли най-конкретно? Защото ние имаме огромна нужда, наистина имаме и необходимост от такава подкрепа, особено на млади хора, на студенти, особено свързано с ромската култура. Така че ако в този аспект търсенето, в събирането, в, и след това включително и в работата по дигитализацията, биха могли да участват, при нас е Център за дигитализация, така че няма да има никакъв проблем. Напротив, ние с удоволствие бихме приели участието на студенти. И Столична библиотека вече има доста богат опит в стажуването при нас. И в момента. И в момента има, да. Така че, добре дошли. Разбира се, ние приемаме студенти в рамките на студентските практики, които се осъществяват през последните години в института, и с изграждането на един модерен дигитален център, какъвто в момента все още не притежаваме, с удоволствие бихме работили с колегите от Софийския университет и с младите хора, които бихме искали да приобщим и не само към този проект, а и към другите дигитални проекти, които ние разработваме, и те са не по-малко интересни от този. Но в рамките на това ромско присъединяване или култура, в този проект ние се опитахме да представим, да покажем и да дадем като крайен продукт нещо, което наистина да бъде полезно, да не бъде формално, да бъде стойностно и да покаже тази страна от едно присъствие на интелигентни, пишещи хора, обречени на културата, които може би остават все пак в периферията на интереса или така в периферията, изобщо в маргиналите на културното пространство. И колкото повече с госпожа Цинзова проучваме чисто библиографски за сега, и тя донесе много интересни книги, не знае защо ги скрива в своята папка, и те отидоха някъде, виждаме, че има неща, които са ценни. Искам да кажа, че това не е нещо формално. Точно за това искаме да обучим и деца, не само, разбира се, от ромски произход, които могат да работят не само да работят чисто технически с тази техника, а да се докоснат до тези архиви. И това мисля, че ще остави в тях един спомен, който вероятно ще предизвика друг различен интерес към българската литература. И само да допълня тази ролята на тази станция по устойчивото развитие на проекта Мобилната станция в читалище Свети Свети Кирил и Методий, и тази самите роми да дигитализират това, което ние имаме, да сканират и да го разпространяват съответно. Ние ще им помагаме в това. Но това ще го разширим и към деца, просто към всички деца, ученици и студенти. Не искаме да се фокусираме единствено само в тази част, защото това е общо национално културно наследство, и за мен смисъл на този проект е проектът наистина насочен към младите хора. Да, колеги, заповядайте. Нещо за доуточнение. Ами ако нямате други въпроси. Благодаря на всички. Да ви благодарим, да, и да ви поканим в следващите етапи, които ние ще представим нашия проект, вече с едни още по-интересни визуализации, различните етапи от тези операции. И сме готови да отговаряме допълнително на въпросите, дали сме ви основни материали. Благодаря. Приятен ден на всички. Приятен ден.